Добре дошли в моя канал! В това видео ще рисуваме на платно. И то не какво платно, а във формата на сърце. И днес ще рисуваме пейзаж на море. Цветовете, които ще ни трябва за този пейзаж са бяло, много светло розово, тъмно и ярко розово, черно, сини цветове, не знам кой ще пасне, затова избрах тези три цвята, които са на камера може да изглеждат почти еднакви. Лилаво, оранжево, бежево, жълто, оранжево и кафяво смесено и ярко жълто, което може би ще го смесим с малко бяло. И това са цветовете за нашия пейзаж. Така, към цялата розова смес добавих и ето този тъмен цвят, защото на самата снимка цвета не е толкова ярък. Бъркам. О, не. Май. Стана леко любов. О, не. Сега оранжевото ще го смеся с бяло, за да стане по-светло, защото е много тъмно. Трябва да сложа още бяло, защото трябва да стане по-светло. Но то вече е замина, защото интересно. Е такова по-светло. И сега ще го разнесем с малко вода. За да стане преливащ цвят, защото то трябва да се прилее и с розово, то и с лилавото. Почваме пак да преливаме. Ето тук вече се приля. Мисля, че за сега е станало добре. Добре се прелива. И продължаваме с следващия цвят, който е лилаво. Който има много малка част, но сложих пак много бяло, защото все пак трябва да много светло. Да, получава се. Той има много малка част от него. То трябва да се прилее и с оранжевото, и от лилаво надолу е морето.
Готови сме с лилавото и сега ще трябва да го прилеем с оранжево. Вече приляхме всички цветове и сега започваме с морето. За морето ще ни трябват ето тези 3 сини цвята, които ги показах по-рано в видеото. Първо започваме с най-тъмната част и това ще е ето този цвят. Малко навлезаме в лилавото. И сега с помощта пак на вода ще го прилеем така малко, за да не изглежда прекалено сухо. Ето, това е най-тъмната част и сега продължаваме с ето това синьо, което е по-светло. Което може би ще го прилеем с малко бял, не знам. За него ще използваме ето тази четка. Така внимателно. Трябва да имам повече вода между тъмното и светлото синьо, за да могат да се прилеят. Ето, направихме синьото. И сега тук, от тук, ето така, ще го направим с жълтото и това трябва да е пясъка. И после, ето, по краищата на синьото, сложим бяло за вълните. И накрая, като вече е изсъхнало, ето тук ще направим пристанището. И тук луната, която е бяла, разбира се. И почваме да рисуваме пясъка. За цвета на пясъка смесих ето този цвят, дето се води, нали, нещо между кафяво и оранжево и жълто. Към това прибавих оранжево, много малко, защото е много ярко. Яркото жълто и бяло. И се получи този цвят, мисля, че е много добре. И някъде ето до тук. Ето до тук. Ето, готов ни е пясъка. И сега тук, където е останал бял, ще го направим смесено с бяло, много малко светло-жълто и ще го прилеем с синьото.
Ето, направихме вълните. И остана да направим пристанището с къщичката и луната. И малко да оправим самото море. Така, оправих малко брега, за да стане ето такова, не знам колко се вижда, малко зелено. И сега ще изчакам всичко да изсъхне и ще почвам да правя пристанището. Сега ще направим луната, която ще е бяла, и ще изчакаме всичко да изсъхне и тогава ще правим пристанището. Ще изчакаме всичко да изсъхне. До след малко. Ето я и изсъхнала картина. Всичко е изсъхнало. И сега ще направим пристанището. Ще я опаковаме и ще я сложим в опаковъчна хартия. И да, нека да започнем. Ще използваме черна боя, бяла боя, и ето тази тъмна червена боя, която е прекалено тъмна, ще използваме ето тази. Ето пристанището наобратно, не знам как да го покажа така. Така. И сега ще нарисуваме самата къщичка. Което е с бяло. Ето я и ние нарисувахме. Ето я картината. Сега ще повторим малко и слънцето да стане по-ярко. Ето готово. И сега ще изчакаме да изсъхне и ще я опаковаме. Така, ето я и картината. Изцяло готова, изсъхнала. И добавих едни птици на небето, защото ми се струваше много изчистено. И това е крайния резултат. И сега ще я опаковаме с ето това фолио, или не знам как се нарича по-точно. И ще го сложим в някаква чантичка. Ето я цялото два шампи и сега да видим това ще харесваме.
някой къщи не може да се побере. Не може да се побере. Какво? Така. Спираме се на тази, която ще се събере, обаче тя е малко Merry Christmas. Зелена е и се побира и прекалено голямо пространство, но нищо. Може да го заменим с честит рожден ден. Нямам Happy Birthday-та вече са заменали. И сега ще го попълня с ето тази хартия. Толкова мисля, че ще стигне. Да, мисля, че ще стигне, сега ще го отрежем. Ето го. Мисля, че е малко голямо, но ако е прекалено голямо, ще го отрежем. Нали за това са ножиците, за да се реже. Сега слагаме си сърцето в средата. Не, всъщност е така обратно, защото тук ще... Ще се върна, когато вече съм го направила. Не, когато вече съм едното... Ще се върна, когато едното вече е запечатано, защото прави само така. Ами, не стана така, както принципно трябваше. И... Не знам дали ме чувате от този шум, но... Може да стане нещо. Принципно това текст много хубаво тук не пасна, затова... Сега хубаво остане ми смагла. Така, някой трябва да държи лепа. Как ще става? Слагам тази земя, слагам тази бичко. Ето вече очите ми ръце. И така. Готово. Не мисля, че е готово. Не стигна. Трябва да постигна това нещо. Само голямата боя. Не толкова лесно, колкото изглежда. Трябва да ми още един човек. Оставам го както е. Няма вече го правя. Така, сега трябва да го отрежа малко. Защо без... Обожавам, обаче такава форма никога не съм, затова се изнервя, защото не мога да го направя хубаво. Иначе обожавам. Любимото, даже предпочитам аз да правя подаръци. Страна. Наистина аз много обичам да правя подаръци. Обичам да опаковам супер много. Това ми е много любимо нещо. Мога 3 дни, мога цял ден да се занимавам с подарък, ама ще го направя хубав. Ще го шури тръгвам по сега. Ето я и картината. Мисля, че опаковах много добре отпред. Отзад... Да. И сега ще видим какво ще направим.
чантата. Тъй като... И сега ще сложа една такава панделка. Така, ето тази панделка. Реших, защото тя мисля, че ще си пасва. Предстои много, всякакви различни. Мисля, че толкова ще стигне. Ето я първата панелка. И сега втората. По същия начин просто. Ето готово. И сега трябва да ще направим една панделка. Ето, така изглежда. И сега ще украсим и чантата. Сега аз имам такива. Дето мисля, че повечето от вас се сещат за какво са. И сега ще я сложим вътре в чантата. Малко. Взимаме си тиксо. Ей така, за да може все пак, защото подаръка пада така настрани. Така. И за да е по-закрепен, ще му сложим малко тиксо. За да не пада това. Ето, може видите, че вече не пада. Ще сложим и в средата за всеки случай. И ето го и нашия подарък. Ето го и нашия подарък. Ако ви е харесало това видео, абонирайте се за канала и харесайте видеото. И коментирайте, ако нещо ви интересува.